Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. А днес е второто първо гласуване на промените в Конституцията. Драстично увеличение на случаите на варицела и скарлатина в Пловдив. Интензивни сражения в и около големите градове в ивицата Газа тази сутрин. Светът е в очакване на решението на Съвета за сигурност на ООН на призива за незабавно хуманитарно примирие в анклава. Засилен контрол по пътищата на страната за студентския празник проверяват за алкохол и наркотици, оръжия и пиротехника. Запалиха светлините на коледното дърво в Лондон. Любопитното е, че Елхата има свой акаунт в социалната мрежа X. Ден на 8 декември. Вие сте с обедната емисия Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Промените в Конституцията влязоха отново на първо четене в пленарната зала. Графикът на управляващите предвижда да бъдат окончателно приети на три четения с ускорени срокове до Коледа. Милена Кирова следи пленарния ден. Милена, здравей! Как протичат дебатите? Добър ден от Народното събрание. Това биха били шестите промени в основния закон на страната. Дебатите са в няколко посоки. На първо място, разбира се, те са свързани с съдебната реформа. Като знаете, предлага се разделянето на Висшия съдебен съвет на две, на прокурорите и на съдиите, като вносителите защитиха своите идеи в сектор правосъдие, като казаха, че няма да бъде толкова овластен главният прокурор. От своя страна опозиция веднага реагира, като заявиха, че управляващите искат да овладеят съдебната система и съдебната власт, да има голямо политизиране там. А другата част от дебата е съсредоточена върху служебните правителства, тъй като промените в Конституцията предвиждат служебния министър-председател да се избира измежду председателите на Народното събрание, на БНБ или пък от Конституционния съд, което също предизвика ответната реакция на опозицията. Вижте част от дебатите в зала. Делото, с което сме се заели, както щете да ви звучи, е толкова важно и толкова голямо, че лично аз съм готов да направя всякаква жертва и да понеса всякаква щета, само и само то да завърши добре. Нашата задача сега, получени от миналите грешки, не е да обявим безусловната капитулация на прокуратурата, като я обезличим, а напротив, да й помогнем да си стъпи на крака. Главният прокурор да не бъде свръховластен, а прокурорският съвет, който ще се занимава с кадровите въпроси на прокурорите и следователите, в него да има превес обществената квота. Отговорност на нас, народните представители, е да предвидим такива гаранции, които да гарантират, че членовете, които ще избираме от обществената квота, няма да бъдат партийно зависими. Нещо ви е обхванал коледния дух и имам чувство, че в една така, как да нарека, паралелна реалност сякаш се намираме. Защо трябва набързо да я избутаме до края на тази година, за да може в следващите 3 месеца да си подготвите всичко, което ви е необходимо с мнозинството, което имате в момента. И вече към момента, когато дойде време за ротацията, всичко да може спокойно да се разпадне, тъй като вече ще сте си гарантирали политическия контрол върху съдебната власт и можете спокойно да преминете към следващите парламентарни избори. Ние от Възраждане сериозно поставяме както легитимността на това Народно събрание, в смисъл на неговата компетентност, да се занимава с такъв важен законопроект. А от друга страна смятаме, че голяма част от предложенията въобще не са от компетентността на обикновеното Народно събрание. Венецианската комисия каза, че проектът няма мотиви, не е бил широко обсъден, че така вносителите получиха един сериозен политически шамар.
Опозицията атакува управляващите и по една друга идея, а именно смяната на националния празник на България от 3 март на 24 май. Иначе депутатите разглеждат също идеята за въвеждане на индивидуална конституционна жалба. Трябва да уточним, че днес депутатите разполагат с двойно повече време за дебат по отношение на промените в Конституцията. Благодарим ти, Милена Кирова, на живо от Народното събрание. А председателят на парламента Росен Желязков заяви, че всяко напрежение в коалицията е прави по-силна. Той посочи, че мнозинството на ППДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС е монолитно и ще изпълни ангажимента на конституционните промени до края на годината. Желязков направи коментара си на тържествената пленарна сесия по случай 20 години икономически и социален съвет. Всяко напрежение или студени или по-горещ конфликт в рамките на коалицията е прави по-силна. Свидетели сме на това, както с отеглянето на двата различни проекта в сроковете за отмяна на дерогацията, така и в желанието да бъде внесен общ такъв. От друга страна, коалицията колкото повече укрепва, толкова повече се притесняваме за това, че в нашите коалиционни партньори назряват определени конфликти, които могат изненадващо, както казва народа, къде го чукаш, къде се пука, да доведат до друг вид напрежение. Конституционните промени ще се случат според вас до края на годината, както е по план? Сигурен съм, че мнозинството на ППДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС е монолитно и ще изпълни ангажимента, който е поел. Премиерът Николай Денков и енергийният министър Румен Радев инспектират готовата компресорна станция до Калотина, която е част от газовата връзка с Сърбия. Там репортерът ни Цветелина Катанска с подробностите. Цвети, здравей! Добър ден! Преди броени минути премиерът Николай Денков успя да разгледа компресорната станция. Очакваме го до секунди да дойде тук, за да ни каже какво е видял, дали е доволен от видяното. Това, което се знае до момента, е, че газовата връзка между България и Сърбия, която е дълга общо 170 км, 62 от които на българска територия, ще свързва градовете и вече ги свързва Нови Искър и Ниш. Тя е завършена и пусната в готова за експлоатация още от 17 октомври. Очаква се тържествена церемония за пускането й да бъде обявено след 2 дни от президентите на двете държави, на България Румен Радев и на Сърбия Александър Вучич. Преди броени минути изпълнителният директор на Булгартрансгаз запозна премиера Николай Денков с състоянието на газовата връзка. Ето го и самия него. Здравейте, господин премиер. Здравейте. Да ви попитаме се пак и по актуалните въпроси. Какво ще стане с министъра на здравеопазването? Нека все пак да кажем няколко думи за срещата, която имаме тук. Важно е да се отбележи, че това е станция, която не е просто за да се подава газ към Сърбия. Разбира се, това е изключително важно. Важно е, че тя е двупосочна. Тоест, ако се наложи, ние, България, също може да получава газ. Междувременно има отбивки към българските градове, Драгоман, Сливница, така че дава възможност и за газификация на селища, които до сега не са имали тази възможност, така че тя си има своето специално място в развитието на цялата мрежа тук. Академик Денков, Сърбия официално покани България за откриване след 2 дена, но трябва ли президента Радев да отиде там при условие, че последната седмица виждаме една отвратителна антибългарска кампания в техните медии? Този въпрос трябва да е към президента Радев, но според мен аз лично смятам, че трябва да се опитаме да запазим добрия тон и добрите отношения между държавите. Аз също съжалявам за това, че има изостряне на тона от другата страна, но трябва да търсим позитивно развитие. И все пак за здравния министър да кажете и за Пирогов. За здравния министър и Пирогов за мен ситуацията е много ясна. Здравният министър твърди, че директор е нарушил законите и че има нарушение на закона за обществените поръчки. Ако това е вярно, директорът трябва да си отиде. Директорът твърди, че това не е вярно. Естествено, в случая арбитъра трябва да бъдат компетентните институции. Това са АДФИ,
Агенция за държавно финансово инспектиране и също така прокуратурата. Когато те дадат тяхното становище кой е прав и кой е крив, тогава ще знаем каква е картината. Вчера Здравната комисия бламира в парламента здравния министър и така се получиха остри коментари от партиите, които подкрепят правителството. Има ли според вас резон техните критики да се иска оставката на министър Хинков или той е действал спрямо правомощията си да поиска оставката на шефа на Пирогов? Със сигурност той действа според правомощията си и аз от така известно време давам много ясно знаци, че и Народното събрание, и правителството трябва да действат според техните правомощия по конституции и по закони. Министърът действа според неговите правомощия. Ако нещо се оспорва, това е дали основанията, които използва, са верни или не. Както казах, това ще стане ясно от проверки. Вчера Кира Петков заяви, че вие, госпожа Габриел, решавате. Госпожа Габриел, колкото знаем, е за оставката на Хинков. Кой от двамата има по-голяма дума? Не, аз не съм чул такъв коментар от нейна страна. Действително, ние трябва да решаваме, но в момента, в който има проверки, които са стигнали до прокуратурата, от тук нататък трябва да изчакаме тези две институции, АДФА и прокуратура, които могат да служат като арбитри при такива спорове, те да кажат тяхното становище. Както казах, за мен е напълно изчистено. Ако министър Хинков има основания, тогава той е действал правилно и директора на болницата трябва да понесе съответните санкции. Обратно, ако се окаже, че основанията, които са представени, не са подкрепени от проверяващите институции, значи проблема е при... Нека да изчакаме да видим резултата и тогава ще говорим. Кога ги очаквате тези резултати, господин Денков? И вие, в крайна сметка, имате правомощия без или с тези документи да освободите министъра от кабинета си? Ама защо да го освобождавам без да знам какъв е резултата? Ако се окаже, че той има основания, тогава той трябва да бъде поздравен за това, че се грижи да бъдат опазени средствата, защото тези средства, които се дават, те трябва да отидат за лечение на болните. Ако се окаже, че е действано неправомерно, министър значи си е свършил работата. Колко време чакате тези резултати от тези проверки? Аз не мога да давам срокове на АДФА и на прокуратурата. Те са независими органи, така че може да ги питате тях, кога ще могат да ви дадат резултати. До тогава Пирогов. Чухте министър-председателя Николай Денков, който говори по актуални теми. Едната, разбира се, е по казуса с Пирогов. Един от коментарите, които той направи, беше, че министър Хинков действа според правомощията и по закон и конституция. Репортаж очаквайте в емисията ни в 18 часа. До 30 дни демонтират фигурите на паметника на Съветската армия. Това съобщи в денят. Започва Трайчо Трайков, кмет на район Средец в София. Все още се води дискусия къде ще бъдат преместени скулптурите и какво има на мястото на паметника. Вчера от областната администрация заявиха, че монументът се нуждае от спешна реставрация, за която е необходим демонтаж и преместване. Беше поставена и втора обезопасителна ограда. Паметникът не е поддържан през последните 70 години, в резултат на което са се появили пукнатини в бронзовите отливки и съществува реална опасност от отделяне на елементи от фигурите. В момента около паметника има разположени полицейски патрули. Сега просто трябва да се преместят за временно съхранение, до като се реши къде точно да бъдат и как да бъдат експонирани. А кой ще реши къде да бъдат изложени? Ами това е дебата, разговора между областната управа, Националната художествена галерия, и която е стопанин на Музея на тоталитарното изкуство. В тази посока са там разговорите. Мъж е в кома, други двама души са ранени, след като джип се вряза в денонощен магазин в столичния квартал Белите Брези. По предварителна информация, пострадалият е 64-годишен чужд гражданин. Инцидентът е станал с нощи малко преди 23 часа на кръстовището на улица Дойран и улица Нишава. Огледът на мястото продължи и тази сутрин. Шофьорът на джипа разбива витрината на магазина, след като дава рязко назад. Преди това удря и други коли, спрели наблизо. Пострадали са и 48-годишен мъж с контузия на таза, закаран в Пирогов, и 47-годишна жена с контузия на крака, за която не се е наложила хоспитализация. Шофьорът е в реанимацията на болница Света Анна. Нанесени са сериозни материални щети на магазина и на паркираните пред него автомобили.
Бум на варицела и скарлатина в страната. В някои области случаите на болни деца са двойно повече от предишния месец. Лекарите отчитат, че все по-често се заразяват и родители. Какви са причините и нормално ли е това за сезона, провери екипът ни в Пловдив. Дават ли ти да пишеш писмо на дядо Коледа? Да. В практиката на доктор Котева рязко е скочил броят на болните от варицела и скарлатина. Според нея това е обичайно за по-студените месеци, защото след топлата есен, сега децата са по-дълго време в детските градини и класните стаи. В момента има доста голямо повишаване на броя на болните, главно деца, скарлатина и варицела, като се наблюдава и заразяване на родителите тази година при скарлатината и доста повторения. Веднъж боледували от варицела, хората изграждат траен имунитет. Миналата година имах шарка и много бързо мина. Още при първите симптоми на надежда, родителите и са си сложили ваксина срещу варицела. Срещу скарлатината обаче такава превенция няма, обясниха от РЗИ Пловдив, откъдето отчитат, че през ноември случаите на скарлатина са 5 пъти повече в сравнение с същия период миналата година. При скарлатина най-често започват с повишена температура, болки в гърлото, за червено гърло. По-рядко могат да забележат обрива родителите, докато при варицела обикновено първо забелязват обрива и после се отчита повишаване на температурата. Въпреки увеличението на болните, здравните власти увериха, че повод за паника сред родителите няма. Към този момент в Пловдив и областта все още не са регистрирани случаи на грип. И водещата новина от света – интензивни сражения в и около големите градове в ивицата Газа тази сутрин. Контролираното от Хамас здравно министерство съобщи за 40 жертви при удари край града Газа и за още десетки в Джабалия на север и Хан Юнис на юг. След безпрецедентното писмо на генералния секретар на ООН, Съветът за сигурност трябва да се произнесе днес за призива за незабавно хуманитарно примирие в анклава. Изходът от гласуването е неясен в напрегнатия дипломатически контекст. На този фон критики от страна на американския държавен секретар Антони Блинкен към Израел. Според първия дипломат на Вашингтон има пропаст между заявката на Израел, че ще опази живота на цивилните палестинци и действителния начин, по който се провеждат бойните действия в Газа. Израелците евакуират квартали, но не и цели градове. Трябва да се помисли много повече за тези, които може да пострадат, докато се провежда кампанията срещу Хамас. Да се установят зони за сигурност, в които хората да могат да отидат и да бъдат безопасност далеч от огневата линия. След края на хуманитарната пауза е задължително за Израел да бъде приоритет опазването на цивилните. Има пропаст между това, което ми казаха докато бях там, че възнамеряват да опазят цивилните и реалността, която виждаме на терен. Нови обвинения срещу сина на президента на Съединените щати Хантер Байден. Те са за данъчни престъпления. През октомври Хантер Байден пледира невинен по друго обвинение, свързано с покупката на оръжие. Според адвоката му и двете дела са образувани под натиска на републиканците година преди президентските избори. Второ обвинение срещу Хантер Байден, този път от Федералния съд в Лос-Анджелис, за данъчни престъпления, извършени между 2016 и 2019 година. Федералният съдебен състав повдигна обвинения по 9 пункта, включително 3 данъчни престъпления и 6 данъчни нарушения. Хантер Байден е участвал в 4-годишна схема, за да не плати най-малко 1,4 милиона долара. В документа от 56 страници се изтъква, че той е харчил пари за наркотици, скъпи хотели, екзотични коли, момичета и други удоволствия, но не и да плаща данъци. Ако бъде осъден, може да получи максимално наказание от 17 години затвор. През октомври 53-годишният Хантер Байден пледира невинен по обвинение, че е излъгал, че не е употребявал наркотици, докато си купува пистолет. Адвокатът му обвърза и двете обвинения с факта, че е син на президента на Съединените щати. Основавайки се на фактите и закона, ако фамилията на Хантер беше различна от Байден, обвиненията в Делауер, а сега и в Калифорния, нямаше да бъдат повдигнати. Специалният прокурор Дейвид Уайс повдигна новите обвинения, след като предложено по-рано споразумение за признаване вината на Хантер Байден беше осуетено. Все още няма коментар от страна на Белия дом.
Отново у нас засилено е полицейското присъствие в цялата страна заради студентския празник 8 декември. Специализираната акция ще продължи до 10. За девета поредна година студенти от Университета по хранителни технологии в Пловдив организират кампанията «Празнувай отговорно, не карай пил», за да се избегнат трагични инциденти. По пътищата от МВР са провели редица срещи с представителите на местната власт, частните охранителни фирми и студентите. Кампанията отправя призив към студентите да не сядат зад волана след употреба на алкохол или наркотици. Повод за инициативата, която се провежда за девета поредна година, е трагедията през 2013, когато четирима студенти от Университета по хранителни технологии загинаха край Бачково, навръщани от Пампорово след празнуване на 8 декември. Предполагам, всеки един се замисля какво носи мотото, какво гласи кампанията. Защото всички сме в еуфория от празника, който предстои, се вълнуваме, но все пак трябва да носим и отговорност. Студентите предлагат, за да се намали риска от катастрофи, агенциите, които организират групи за празника, да им предлагат транспорт с автобуси. И тази година кампанията «Празнувай отговорно, не карай пил» се подкрепя и от МВР. Полицията прави и засилени проверки. По пътищата и около дискотеките ще бъдат разположени всички налични екипи с техника за измерване на скоростта и дрегери за алкохол и наркотици. От полицията призовава студентите за отговорно поведение на пътя. Да бъдат със заредени автомобили с гориво, телефоните да им бъдат заредени, необходимия размер гуми, съответно и на грайфера, тъй като се отчита, че повечето от водачите пренебрегват, въпреки че зимата в България е по-мека, възможността от атмосферните условия да се влошат внезапно. Специалистите препоръчват след празника да не се пътува, ако метеорологичните условия са влошени, както и да се кара в светлата част на деня. Празнувайте разумно, студенти, честит празник на всички. А междувременно грейнаха светлините на коледното дърво на централния лондонски площад Трафалгар. На церемонията присъстваха кметовете на Уестминстър и Осло. Както всяка година норвежката столица дарява коледно дърво на Лондон в знак на благодарност за британската подкрепа по време на Втората световна война. Любопитното е, че елхата има свой акаунт в социалната мрежа X. Така се разделяме. Прогнозата за времето очакваме от Ева Кикерезова от екипа подготвил обедната емисия по света и у нас. Приятен ден, госпожи и господа! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс!